Здрасти. Снимам. Надия сме. Здрасти, как се казваш? Янко Рашков се казвам и ще скачам за пръв път с парашут. А откъде си? От Ямбол съм родом, живея във Варна. Друг път съм скачал с бънджи, скачал съм с мотор. Падане чувство, но си полетях така на асфалта и с парапланер съм летял. И сега е време да пробвам с самолет. Искаш да дигаш повече дръни. То не знам дали е повече адрани, защото мотора се дига 300. Ами добре, ще си говорим после. Тук 220, 230. Отваряла ми се раница с 270, ще да се изтърва от мотора и беше късно вечерта. Помислих си, че нещо ме дръпна, защото няма никой. Празна е магистралата. И аз вече почти се изтървам от дръжките. Така ме дръпна, гледам назад, няма никой. Успях да се добера, намалих, спрях и ме трепереха краката, защото си беше рисково. А беше ли с каска? Естествено. Сега няма да имаш каска, ще усечи всичко. Да, пак. От него. Той не те е закачил. Как беше, Янко? Много добре. Ще повториш? Да. Лесен. Като мотора ли? Почти. Не е толкова бързо, ама пък е по-различен тип адреналин. С каска? Да. Съвсем различно се усеща с каската. Така е.